Утро, драги Homo sapiens. В днешното видео ще вляза в книга на Радостин Цветанов, като ще изпробвам неговата подготовка за състезание. Сега ми предстои 1 час стълбина гладно, като сега ще ходя до залата и така. Преди това ще си направя закуската, която ще е след тренировъчното хранене. Закуска по негови думи, така да кажа, поне човек ми писа. 60 грама овесени ядки с 6 яйца, от които 2 цели яйца. И така, после глава имаме пиле и ориз, по-точно пушко и ориз. И така. Айде да почваме. Човека ми каза 60 грама овесени ядки и ми написа ден. Също забравих да спомена, че си вари овесените ядки, което е доста добър вариант, понеже стават доста по-бързо. Спрямо това, да съм видял, байо ви прекарването с ходител и че няма какво да направя, нямам избор. Това е поредица. Стълбите най-после са свободни след 20 минути. Отивам да им се качвам като на кол. Направо не мога повярвам, че тези стълби са свободни са вече. Чай ще видим какво изберем. Те не че се качвам. Бах една лъжичка канела, даже не една лъжичка. Пада се тук на връхчето на самата лъжичка и нещо е такова. До там. И сместа вече стана кафява и е почти готово. След като започнах кардиото в 8 и го приключих в 9 часа, си чаках половин час да ми се успокои малко организма и да отпочина. Направих си закуската. Тъй като господин Цветанов прави 15 000 крачки на ден, реши малко се поразхода на някъде. И след като се поразходих, вече стана 11 часа и ми предстои следващото хранене, което той ми каза, че е салата с 150 грама пулешко филе. Така че съм приготвил тук малко зелева салата с моркови, 3 грама зехтин, оцет и сол и ето го пулешко филе с черен пипер, малко чесън на прах, лимон. Ям го това, отивам да правя краците. По принцип сега трябваше да си изям предтренировъчното хранене, което е 60 грама ориз с 150 грама пак пулешко. Малко вчера не успях да си приготвя ориза и не съм се подготвил. Тъй, че малко изоставам с храненето и след като се прибера, ще си направя това хранене. И да, за тренировката за крака имаме 6 упражнения по 2-3 серии, диапазона 12-15 повторения. Вие тренировката ще видите и вас ви оставам да гледате. Дигаме тежестта на 55, да повишим интензитета. Да използваме метода пирамида.
за да свещим повече мускула. Сега ще видим дали ще ги докарам 15-12 повторения. Задържаме. 11. Задържаме. Пускаме бавно. 12. Издържаме. Опа! Това беше хубава серия, хареса. Така. Сигурно ще ви снимам само последната, защото да не върви времето, да не се губи прекалено много паметта, да мога да ви снимам и друга част от тренировката. За малко ще видите последна серия. Айде! Да. Значи, тренираме Homo sapiens. Качваме тежестта на 65. Така, в принцип, Ростин Цветанов не ми е казал да правя дроп следове, 9 дроп серии, но аз си го правя на моя глава. Сега, целта е да постигна 2 отказа в серия, като ще гледам единия да е някъде на около 6, другия на 12. Сега ще видим какво стане, айде! 6, държа. 7. Веднага дроп. Така, тук правим 3 серии по 12-15 повторения. Като аз ще гледам краката са ми прави. Така, а не така или така или всякак си. Значи ще ставаме тук. Леко преклакаме. Стъпваме хубаво и здраво. И в момента от тук избутваме нагоре. Така. Дърпаме ръчката. Пускаме бавно. И се изправяме бавно. Нема само много тези тук. Още 2. 14. Пива горе-долу. И още едно. Е така. Да има. Поема въздух. Опа! Та. Общо взето това хак скота. Първа серия готова. Да, още 2. Така, кажем са хубаво тук и пускаме. Супер, още едно. 15. Добре, тази серия беше супер. Забравя да кажа, чивката между самите серии е минута и половина, немек 90 секунди. Или че трябва да се сложа по една десятка на страна. Така. Почвам. Така, добавих 2 десетки на страна. Колко толкова. Това е последна серия. Е, тук вече се измъча. Спомпваме. Добре. Тази серия ми хареса. Не знам кой ми мислил си клик, ама сигурно да е го мислил е стоял много на слънце. Въртително упражнение. Но то в принцип всички хубави упражнения са въртителни, тъй че не се очудвал много. Така, демек сега отпускаме се назад на пръсти и правим 20 повторения. 2 серии. Добре. С 90 секунди почивка. От такова. Едно.
Надявам се да го правя правилно, за първи път го правя. Но... Ау! Ало. Супер е, чико. Виж, че е по-тежка тренировката даже. Краката. Виж, че горе-долу ги изчистих. Сега на светлината. Мисля, че си се проличи. Горе-долу. Вече главичките се разделят. Като имаме предвид, че от самото ми оставане от 97 до 59 кг, дето беше рязкото, имам кожа, е доста добре. Даже според мен нямам чак толкова много мазни, колкото кожа. Естествено имам и мазни, ама затова съм в период на чистене. Ще видим какво ще стане до септември месец, ако се изчиста правилно, не задържа вода преди състезанието. Може да се пусна, ама не е много сигурно, ще видим. Надявам се микрофона да не се случи, че този път толкова много ще цолвам, че ще си майката. Така. Ох! Така. Добре. Колко толкова. Колкото повече, толкова повече, така казал Мечо Буш. Имам петички за това ще туря 2,5. 2 по 2,5 от всяка страна. Супер! Да, мога харесате това видео, примерно, нали, да се абонирате, хареса и така, и да се разпространя. Ако се абонирате, ще гледате видеята, и ще ви е интересно. Ще има какво гледате, така сега си разкажа играта. Това беше за румънската. Това е много добро упражнение. Така, сега 12 повторения. Отказ. След като приключи цялата тренировка, стълбите на гладно, 1 час. Направих първите 2 храни за деня, овес яйцата, пуишкото с салатата и си направих тренировката за краката, плюс още 30 минути стълби. Е време за тривото хранене, което Ростин Цветанов прави. Само да кажа, че второто хранене, което видяхте, трябваше също да е това, но не бях подготвен толкова с храната и затова, нали, малко се разбъркаха нещата. Тъй, че да, не мисля, че е толкова голям проблем. Важното е, че спазих храната и всичко. Това се води преди тренировъчно хранене. 60 грама рис басмати с 150 грама пуишко. След тренировка е също, т.е. имам 2 такива хранения подред и вечерта ще ви покажа другото. Сега ще направиш един готин кадър. Тук как се сипват
бръвки в фриза, че моят кадър е много хубав, гледай се. Така, да разбъркаме хубаво. Понеже ориза е без нищо, само сол и основният вкус идва от месото. През целия ден ме гледахте с шапка, сега ще ме погледате малко без шапка. 150 грама сьомга, аз сложих 140, като това, дето е леко зеленото, е чубрикца, такава мляна. Настъпи момента на последното хранене и видеото да приключи. Ох, колко сърце раздирателно. Последното хранене на Радостин Цветанов, в което ще е и моето, понеже нали, един цял ден живея като него, храня се като него и тренирам като него и всичко правя като него. Последното му хранене е 150 грама сьомга с зелена салата. Аз даже още не съм се скарал салатата. Вече е този микс. Мисля, че добре е какво. Зелена салата пишете, че има да поръча. Ето е сьомгата, ето е салатата.